Здравейте! Провокира съм да направя следното видео по една тема, която ми е много болна. Видях, че при Цанов са гостували един мой колега Нечо Нечев, дай Боже повече колеги като него, един кредитен консултант, който не познавам, и едни трима души, които изключително много се изявяват в социалните мрежи и говорят по разни теми. Това са Киро Брейка, доцент Царийски и професор Красимир Петров. Със сигурност има какво да се научи тримата. Напълно съм убеден. Киро Брейка по много теми се изказва, много хора го плюват, аз не съм от тия. Човек, който е фалирал и е преживял не малко и на брой години, има какво да се научи. Със сигурност има какво да се научи от доцент Царийски и от професор Красимир Петров. Но провокиран съм и правя видеото отново заради професора, тъй като той буквално последните 10 години говори, че в недвижимите имоти има балон. Дали е балон, дали е инфлация или съвкупност от двете и колко е процентно, не искам да казвам. Правя видеото заради друго. Самия професор не знам дали е разбрал или ще разбере някога, че тези думи, които говори от 10 години насам, са повлияли на изключително много хора, които са имали потребности да купат недвижим имот и живеят дълги години под наем, че той ги обрича да продължават да живеят под наем. Защото с цялото изливане на този негативизъм и как се говори постоянно за балон, със сигурност това е оттекнало доста сериозно и е повлияло на много хора. Не е ли редно евентуално да се обясни, че ако това се случи, а то все някога ще се случи, всичко е една спирала, един кръговрат и се въртим. Но кога ще се случи това и какво ще се случи, най-вероятно ще бъде нещо в този мащаб, което ще повлияе на недвижимите имоти и на всичко останало, тъй като недвижимите имоти не са изолирана стока. Последните 3-4 години буквално всички стоки и услуги се повишиха с 100, 150, 200%, нормално имотите се повишили. Може би инвеститорите пресолиха малко мандата и добавиха едни 100-200 евро на квадрат, но това е пазара. И не това е най-важното. Както казах, трябва да внимаваме какво говорим. И затова на хората трябва да им се обяснява, че ако някога се случи това, какво да направят. А то е, че ако лихвите по кредити се повишат с 1, с 2 или с, да кажем, буквално се умножат, хората да предвидят този риск. Затова съветвам всеки един, който се чуди или ще купува недвижим имот, да влезе в един ипотечен калкулатор, има ги много в интернет, да добави 1%, 2%, да умножи лихвата и ако може да поеме това бъдещо покачване, да действа. Няма от какво да се притеснява. Щом сте предвидели риска. И друго нещо да отбележа, което също не се обяснява, напротив, точно обратното се казва, че едва ли не като лихвите се повишат, да кажем, по 2 и вноската ще се повиши по 2. Като сметнете, ще видите, че това точно не е точно така, е доста по-различно. Но кой да ви го каже? Важното е да се говори нещо друго. Искам да питам въпросните трима дали живеят под наем. Не съм много сигурен. Дали пък нямат някое жилище, което те самите отдават под наем? Че да обричат всички останали и те да живеят под наем. Не съм привърженик на следното, да си подарявате и да си свърляте 30-40% от месечните си доходи на вятъра. Да пълните джоба на някой друг, който след години да има възможност да си купи още едно жилище или да си харчи едни пари, които вие му давате. Защото за мен всеки, който живее под наем, е богат човек. Що може да си позволите да си свърляте парите на вятъра? Какво да е друго? И нещо относно банките, тъй като се говори, че те са най-черния
играч на пазара. Ами, не съм защитник на банките, но обаче банките са най-старата финансова институция, която отдава кредити под форма на лихви. Пак казвам, не съм защитник, но не всеки може да си позволи да купи жилище с ипотечен кредит, с лични средства, извинявам се. Хората ти ползват кредити, а и най-богатите хора ползват най-много кредити, тъй като никой не е глупав да си затваря парите. А и както казах, не може всеки да си позволи. И другото, че банките взимат имоти. Да, банките със сигурност взимат имоти, но не ги взимат толкова лесно. Има си едни тежки процедури, и наистина съм сигурен, че банките не искат да взимат имоти. Банките живеят чрез вноските от ипотечните кредити. Колко да се говори, че банките печатат пари и кредитите не са им най-печелившото, напълно съм убеден, че това е най-печелившото, но теми, мнения, много и хора много. Със сигурност е хубаво да си направите добре сметката, да предвидите риска, който ви казах, да видите какви са ви потребностите, дали ще си подарявате парите или ще оставите нещо след себе си, тъй като е хубаво да има някаква еволюция и това, което ние не сме имали да го имат, да кажем, децата след нас, просто трябва наистина да оставим нещо след себе си, поне така мисля аз, а не да си подаряваме парите. Затова ви съветвам да бъдете разумни, притегате рисковете и действате и не слушайте разни знайни и незнайни философи, които нямат много практика, ами говорят единствено само на теория, а не са на първа линия, за да видят как и какво се случва. Така че аз мога дълго да говоря по темата, но не искам да правя някакво дълго видео, така че това е което има да кажа. До скоро!